Знаете, че неодавна Светия Синод на Българската православна църква излезе с специално синодално обращение към православният клир и мирените, провокирано именно от включването на въпроси за йогата в задължителните изпити за матура на средношколците през тази година. Всички вие сте се запознали с него. Няма да е излишно да го препрочитаме често и да насърчаваме енориашите си да го препрочитат. Защото в това синодално обращение се говори не просто за йога. В обращението се обясняват механизмите на тоталната война, която от години се води срещу православието в нашата страна. Това не са силни думи. Да, срещу православието се води война. И това го усещаме и виждаме всички. Искате ли примери? Ето няколко. Всички помните на какви разтерзания бяхме подложени заради канонизирането на светите баташки мъченици. В атаките, на които и ние, и всички държавни институции бяха подложени, за да бъде отнета църквата Света Неделя от Българската православна църква, не ставаше дума за една сграда. Изобщо не ставаше дума за това, че уж трябвало да се опази един паметник на културата. Паметниците на културата църквата ги е създала и църквата ги е пазила стотици години. Не. Ставаше дума за разканонизиране на светиите. Това искаха инициаторите на враждебните действия. Писаха го и ни го казаха в прав текст. Какво е това, ако не война срещу православната вяра? Всички видяхте как Негово Светейшество българския патриарх Неофит седеше на банка в съдебната зала. Нещо нечувано в цялата българска история, а и в историята на която и да е църква. Защо? Защото някои хора са решили да се гаврят в църквата и да искат да й бъде отнето не какво да е, а направо патриаршеската катедрала Свети Александър Невски. Уставало дума за галерията в криптата. Уж църквата не била дала достатъчна гаранция, че няма да си поиска криптата. И това го говорят кръстени православни християни. А те каква гаранция дават, че ако църквата се откаже от криптата, тази същата крипта няма да стане място за курсове по йога? Или нещо още по-скверно? Какво е това, ако не война срещу вярата? И имайте предвид, съдебното дело продължава. То не е приключило. Тази битка още не е свършила. Ако се наложи, ще ви помоля да отидем заедно до София, за да се притечем на помощ на българската патриаршия и съм сигурен, че ще ме последвате на драго сърце, както това винаги е било. Формален повод за започване обстойно проучване на йога стана неуместната и неправомерна пропаганда на йога в матурите за 12-ти клас, допуснати през миналата година. Заедно с това, за мен като преподавател достигнаха различни по тревожност сигнали за въвеждането на йога в детски градини, училища, колективи и учреждения. Заедно с това в сферата на религиозното и духовното у нас през последните години наблюдаваме в книжарниците, че се нароиха множество заглавия на различни духовни учения, агресивно натрапващи се в нашия бит. Сред тях особено много се отличават изданията, посветени именно на йога. Учения за себеусъвършенстване, философия за издигане на духа, източна практика за физически упражнения, фитнес-терапия, лечебен и хранителен режим, начин на живот. Всичко това
носи общото название йога и се рекламира като всичко друго, но не и като религия. Йога стана до такава степен приемана от обществото и като че ли се превърна в неотделна част не само от учебното съдържание на подрастващите, но и от нашия бит.